Сега продължаваме от студиото. Тук вече е госпожа Зорница Илиева. Добър вечер. Здравейте. Добре дошли, госпожо Илиева. Благодаря. Политически анализатор, на който ни държим да чуем мнението по актуалните проблеми от последните няколко дни. Щях да кажа последната седмица, но Трябваше да направим три часа да, предаване. Да, събитият за всеки час, да. както се казва. най-напред, новината от последните минути, Европейският комисар по вътрешните работи, госпожа Йохансон, днес ни отряза направо за Шенген, смея така да кажа, и каза, че няма да ни отпуснат 2 милиарда за оградата. Ще Кой? гледаме ли през Крив Макрон, както казахте преди малко? Шенген, може би, да, ще го гледаме през крив макарон, въпреки че не Хамер каза, че ще съдейства да бъдат отпуснати 2 милиарда за тази ограда, но нито Австрия, нито Нидерландия ще си вдигнат таветото. Напротив, Рюта е във Виена в момента и съгласуват действия двете държави. Да. Разбира се, те ще разговарят не само за ситуацията с Шенген. Де е казала много интересно, но не се е оточнила. Ако харчим пари за огради, няма да ни стигнат парите за другите неща. Ама кои са други неща? А, другите неща. Са Украина предимно. Ето, вчера обявиха нови да. 500 милиона евра за, за Украина, отделно са оръжията, нали? Траншовете, да. които непрекъснато се дават, защото Украина в момента живее на база на средствата, които пристигат от така наречения целокупен Запад. Да. Пенсии, заплати, всичко се изплаща от парите, които идват да. на траншове. Разбира се, европейски съюз, колкото да е странно, на моменти осигурява повече средства, отколкото са американски щати. Но, Mm -hmm. Неприятното е, че ако някой си е така наивно е решил, че ще получиме такава сума, Mm -hmm. При положение, че ние не можем да получиме траншовете, които имаме по програмите, които са примерно за възстановяване и развитие. Mm -hmm. Да, не сме си свършили там работата, домашното нещо се го поправяме, нещо се е, има yeah. косури, но ето сега се оказва, че се пое ангажимент все пак от сериозна държава, каквато е Австрия. Е къде че... отидоха тогава гръмките обещания на Нехамер? А, Нехамер всъщност не бяха гръмки, а той доста така лицемерно заяви, че няма да вдигне съответното вето или няма да даде разрешение, България, но, нали, пък, да. но Румъния ще, определено ще се спаси. Румъния между другото предприе много такива действия, гражданското общество Румъния по -друг реагира, път според, реагира. Е Отказаха няколко дни да изобщо да закупуват бензин от онви, бензиностанците, които не са малко на територията на, на Румъния и реагираха наистина много остро. Естествено, Румъния е 20 милионна държава, така с много сериозно лоби на да. Запад, но това не е основната причина. Не Хамер решава вътрешни проблеми. Има невероятно голяма съпротива сред австрийците, относно... Аласите е такива от мигранти, които заливат Австрия, нелегални, с които не може да се справи австрийското общество. Дори бих посмяла да кажа, че и облика на Виена се промени. Виенчани напускат столицата и отиват да живеят в околностите просто защото трудно се примиряват с порядките, които налагат а, пристигащите мигранти, които трудно се адаптират към нравите и правилата на австрийското да. общество. Консервативно, а, настроено а, на съвсем други вълни. И Нихаве трябва, трябва да излезе от такава една ситуация да, да заяви или да покаже, че предприема мерки България. Много лесна мишена. Ето, той, например, няма да пусне България, защото мигрантите са причината. Тя не охранява достатъчно добре границата си, независимо, че го разходиха с въртолет нали, да, по нашата граница. България охранява, има загинали полицаи или гранични там служители, че има пропуски, има, че се полагат усилия така да, да се излезе от тази... Нелицеприятна и за страната ни ситуация. Това е факт. Не бива да се отрича и да се гледа негативно и само да си посипваме главата с пепел. Но реакциите на лидери европейски или на чиновниците да. в Брюксел са толкова лицемерни, че ефектът е обратен. Настройват редовите мислещите българи. Антиевропейски с такива изказвания или такива действия. Защото се вижда как се изливат пари в друга насока, в, в, за други е, цели и в края на кращата там, където наистина трябва да се помогне, ако не искат да имат такива потоци от нелегални мигранти, пари няма. Добре, но ние имаме един друг е, проблем ситуацията с Република Северна Македония? А, голямата болка... От... Освен границата... Да. Голямата болка, която е била болка още преди освобождението mm -hmm. на България, след това вече а, така а, перманентно... Нали стеглихме и посланника обречения. си, което е все пак... Посланника. Знаете ли, той е един от малкото ни посланици, който е много навътре с така наречения македонски въпрос. Много добре ориентиран, много добре познава историята ни и аз наистина приемам а, неговото назначение там като една положителна стъпка, въпреки че изяви той нямаше никакви. А, погрешните политики, непоследователната политика на България в период от десетилетия. А наистина, сега сърбаме тази попара, както се каза, която в повечето случаи и сами си надробяваме, без да елиминирам влиянието на външни сили. Разбира сте винаги се, винаги са съпътствали. Госпожа, решаването е е, да, да. на македонски въпрос, да, но сега реагирахме. Извинявайте, не, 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 сега госпожа. реагирахме толкова твърдо, колкото можем да си позволим, защото и там има мяра поставена, нали? а, което беше дори така прието с удовлетворение от редовите българи и така дори изненада, защото ние замълчавахме за всичките онези предходни такива деяния на насилие нецивилизовани действия, които се извършиха на територията на Република Северна Македония. визирам и в Абитула, и в клуба, който е в Скопие. Mm -hmm. Знаете ли, кое пречи най-много? Е да, искам... Кажете въпроса... Аз... Исках да, да ви попитам, като ви слушам, дали не влизаме отново в един вече позабравен период на Студената война? А, судена война между двете страни съществува от много време, не за първи път, и тази антибългарска истерия, която пак през последните години нарасна до степен, която сякаш бяхме позабравили, независимо а -а. от упреците, които има към управлението на Груевски, все пак и там се спазваше една мяра. Знаете ли защо най-вече? Бяха съсредоточени повече към античния период, Тоест имаха да. проблеми с Гърция, някак си ние оставахме в сянката. Но сега ние се... Гърция си реши проблема. Да, проблеми. но Гърция си реши много бързо проблема, да толкова бързо, не, но търпеливо в разстояние на 20 години отстоя казвам, позицията си. Аз казвам толкова бързо, че ние вече не говорим а, за него. Как ще говориме? Когато Гърция... Това, между другото, вече беше изпоменато, доколкото си спомням. Когато Гърция издигаше лозунки «Македония е българска», да. никой не реагира в Скопие и нямаше такива декларации на управ, а, управляващите в Скопие, каквито сега има по повод, че издигнат някакъв лозунг а, а, «Македония е българска» при честването на Мара Бунева. Ако трябва да бъда откровена, моя баща цял живот ми казваше че са Мара Бунева, т.е. характера и достояване на позиции, да. на смелост, опитваше се да ми го приписва аз на мене, знам... а беше гордост за мен. Да. Аз не знам как е сега, но аз съм бил на честване на Мара Бунева в Скопия, да. и... но тогава ги нямаше тези контакти в кавички сложени. И беше наистина много емоционално. И емоционално. Mm. И, и това е българска героиня, която е защитила честа и достоинството на българите, mm. които живеят на територията на тогава Македония, сега Република Сев, а, Северна Македония. Знаете ли, да. Но аз искам друго да кажа. А, действията, които ние сега предприемаме последните няколко дни, отзоваването, т.е. извикването на консултации на посланика ни, привикването на македонската посланичка с нота, нали, към... А, това изказванията на президента им Пендаровски, с днешна дата пък на премиера им Ковачевски, а, че не трябва да се правят такива генерални изводи. Това си е било такъв индивидуален криминален акт. А, сатанизирането на това момче, а, приписването а му знаите... на неща, това ли... говори, че е политика и процес, а която се А знаете ли какво ми се случи на мен? Обадиха се хора, да не споменавам кои, и искаха да участват в предаването, за да ми кажат, че той е бил наркоман. А, че, да, да. да. Е, е, точно това е спорта. Попитах, откъде знаете, така е вярно е, то вярно е, всеки може да каже а, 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 да. Вище вижте, а, работи целонасочено пропагандата да. и имат. А, не казвам привържените, а хора, които в България сякаш са с промити мозъци. И това е разликата между политиката, която води Скопие и това, което ние водиме като политика спрямо управляващите в Скопие. Защото там има единство на опозиция. Управляващи. А, mm -hmm. Манипулира се обществото. Създава се страх сред а, тези, които... Да. Хората имат симпатии, посрещат с отворени обятия. Всички, които идват от България, или са туристи, или са роднини най-вече и така нататък. Ами Сега това... се страхуват да изразяват за... отношения. Вие знаете ли, страхуват се да излязат mm -hmm. по улиците. Не искам и аз да казвам пак на мен, кой ми се обажда, и как казва, моля ти се, не ми звъни повече, защото ме е страх. Не ми така е. Обаче. А, а, а това, това говори, че нашото, а, а, нашите управляващи не умеят и все още не намират а, точния начин по който да защитават интересите, казвам го, нашите хора в Република Северна Македония. Амин. Защо не успяха за толкова време да намерят начин да афишират какво е направил цар Борис III за Македония? Създава е университета в Скопия, училища, възстановила е черквите, пътищата. Край, вие вече получихте забрана за влизане. Да, няма да ме пуснат да вляза. Аз пък питам, след като забраняват на евродепутати да отиват в Макел, нашите евродепутати в Брюксел, излезли ли са с една единна позиция и пред чиновниците в Брюксел да направят нещо такова, примерно или протест, или декларация, или нещо, с което да се солидаризират и да, така, да порицаят. Това са неевропейски, нецивилизовани действия. И това става да. в 2023 година. Не трябва ли да, нашите... Да, българи са изумени. Нашия политически елит да бъде малко по-твърд в позицията. Точно си. това се опитвам да кажа. Крайно време е, защото Толерантност, така емоцията, че това ни е най-братския, нашия народ и така да, нататък. Да, да. Това се оказа, че не върши работа. Не, защото не се разбира, напротив, там си се следва една политика, но вижте, какво казва Пендаровски. Има структури в България, които насаждат нали, тези настроения на омраза, и те са подклаждани от Руси. В същото време в България има либерали или каквито искате ги наречете, пък които казват, това е там, което се води политика в Скопие, тя е под егидата на Белград по поръчка на Москва. Ще се замеряме с Москва <laughs> в приположение, че се действа да. по начин, който Аз, е типично в Да приключим тази тема, искам да ви цитирам какво е казал професор Овчаров в едно интервю за труд е, от е, днешна дата. Омразата към България е вкоренена у македонците в продължение на няколко поколения. Това го казва професор Овчаров. Той го казва, аз ще кажа нещо друго. След 45-та година тя не е толкова вкоренена, колкото този страх и репресиите, които са извършени и за които София се още малчи и не предявява претенции, че повече от 100 000 души са били или в концлагери, или са загинали, или са малтретирани, или са унижавани, защото са били българи, не са крили етническия mm -hmm. си происход. И те, няма за тях а, така, нито опрощение, нито пък някакви действия, които да, да покажат, а, как да ви кажа, това е грях на фона на всичко това. И ние не го поставяме този въпрос по начин. За, за България, за София изведнъж се оказа, че само записването в Конституцията е единственото условие, а, а там в Скопия го разбират да, ги, да ни запишат като младсинство. Да. Просто. В тази ситуация Брюксел ще помогне ли? Но вижте, към Брюксел се обръща и Унгария по повод правата на а, унгарците, които живеят в Закарпатието. Да. И те търсят подкрепата на Брюксел, защото там а, те имат унгарски паспорти, както има стотина хиляди македонци с български паспорти и сега са ги скрили и те не могат да си ги намерят, защото ги е страх че ще бъдат малтретирани или унижавани най-малкото, ще имат проблеми. Не беше толкова престижно да имаш български паспорт? Да, беше не само престижно, добре, добре го използвах. Те не смеят с колите си да излезат тези, които имат български номера, защото са български граждани. До да. там сме го докарали и, и да се приеме закон, който принуждават клубовете за сега три, които са създадени, да си сменят имената. Всъщ... От къде на къде, трябва да се поставят не. условия за смяна на имена, които са се избрали да, българите в Македония. Да, но ние не забраня, забраняваме откриването на културен клуб в Благоевград. Не ние забраняваме, не, не, забраняваме. не го забраняваме. Да. Не го забраняваме. Направят какво? Да си направят, mm -hmm. да приказват, но не, но по начин, който да изразява се настроения. Има голяма разлика. Добре, госпожо Илиева, да. тъй като и времето тече много бързо. С а вас има много а, говорим за Балканите, сериозно влияние според мен ще окаже и избора в Турция, който беше изместен. С един месец, мисля. За 14 така? май ще бъдат изборите в Турция. Официално да. президента Ердоган го обяви, но на мен ми прави впечатление, че освен кампанията, която вече се води нали, на територията на Турция и Ердоган, разбира се, с цел да спечели тези парламентарни президентски избори. Mm -hmm. Има редица предприяти мерки от рода на повишаване на миналната работна на пенсии, на работните заплати, раздаване на различни видове помощи. Всичко това е да, но... нали, в рамките на предизборна кампания, която се върши по цял свят в такъв един период, но започна една много сериозна, аз бих я е нарекла даже кампания в сериозни западни медии срещу избора на Ердоган. И това ви, е по-различното, да. защото само преди, примерно, сигурно една седмица, Икономис излезе с корицата, на която се пише Ердоган е диктатор. И отдолу, примерно на Сърпа, който знаете, че е една от емблемите да. нали, на Турция, е профила на Ердоган. А с черешна дата Штерн, едно сериозно списание в Германия, излиза също с корицата, посветена на Ердоган, където заглавието е Ердоган пълвача. А вътре са страници, в Штерна 10 страници, mm -hmm. мисля, че е материала анализ на предизборната кампания, на личността на Ердоган с така не особено лицеприятни изводи вътре, което направи Добре, икономист. Добре, кое е наложи така да бъдат предсрочни не... тези избори? А, предсрочни. Вижте, Ердоган при всички случаи цели в момент, в който има неговите действия, които са за вдигане на авторитета mm -hmm. на Турция, за положителни отзиви на международната сцена, например това, че е в посредническа роля а, между Украина и Русия за износа на, mm -hmm. на житото, за това, че предприе действия а, за нормализиране на отношенията с Сирия. Много важно. Това е в триъгълника да. каста Русия, Иран, а, срещу което е Съединените Американски щати и Турция. И дори обяви, че преди изборите което между другото не се приема от Дамаска, ще направи среща с а, а, Асад. Тоест, е, нормализиране на отношенията при определени условия, разбира се, от двете страни, прави да. го с цел М -м. тези 4 милиона, М -м. които има на бежанци на своята граница, срещу които има негативно настроение в Турция, да бъдат върнати обратно, това ще се приеме положително от гласоподавателите в Турция. Това... Действия на, на във външен а... план, които ще създадат така, а... да увеличат привържените. Добре, искам да ви да. питам нещо. Как а... коментирате... И какъв ще бъде ефекта от изгарянето на Корана пред Точно шведския парламент? Е, да. И как ще окаже влияние върху изборите в Турция? Защото Ердоган се закани, че няма да допусне. Той не се закани. Той каза, че докато не си коригират, т.е. не изпълнат. Е, то си е направо закана, да. За Швеция. Разбира се, там провесването на Ердоган всъщност чучело на Ердоган М -м. с главата надолу, с късането на Корана. Е повече от обида. Те го запалиха направо, да? Да, но М -м. вижте, по-интересното е, че там не реагира при едно полицията. Тя беше наблюдател. М -м. Тоест, били са разрешени тези протести, които са и никаква реакция. Финландия побърза да каже, че ще стои на страната на Швеция, но иска пауза в преговорния процес за членството в НАТО. Да. А, аз така имам ни разсъждения в посока, че и Швеция, и Финландия, които са подали на лимоби за членство в НАТО, и, и изчакват до известна степен и Турция им дава повод а, да видят как ще се развият събитията на територията на Украина. Добре, Защото понеже. За Украина да. има много интересни събития, които у нас не се коментират. Да, тези дни в интервю Зеленски каза, че Путин е никой. А, на Sky News се интервюто да. и че той няма да разговаря да води преговори с Русия по никакъв повод и начин. Обнадежден така, много от а, това, че ще е получил около 100-150 танка, като се почне от тези немските танкове Леопарта 2, за които беше сериозен натиск върху Шолц и което предизвикаха масови а, протестни mm -hmm. демонстрации в Мюнхен. Ма хилядни. Срещу точно това решение на Шолц и той все пак в Бундестага успя да каже три изречения от рода. Да, ние се съгласихме да. Да, и, да ги изнесеме, обаче ние ще следиме внимателно дали НАТО няма да се намеси във войната в Украина. НАТО е замесен в тази да. война де-факто. Полша, Полша веднага ще изнесе своите, които притежава Леополд. Челленджър ще изнесат от Великобритания. Сега едно от условията на Шолц беше американците да изнесат техните Айбръмс и Байден обеща били са 31 самолетно броя. Самолетно гориво било. Проблема е там, че те се задвижвали с самолетно гориво. Те се задвижвали, но има едно интересно изказване на Песков, говорителът, да. знаете, в Кремъл, който казва, това са много скъпи танкове. Mm -hmm. Те ще горат, както казва всички останали, но те доказват категоричното участие на западния свят във войната в Украина. Пряко участие. И тук вече може наистина човек да се замисли, защото това са а, нали, танкове, които имат далекобойно действие. Т.е. те са в състояние не да се отбраняват, а да нападат. Възможно е, Кажем, те до 3-6 до месеца ще бъдат доставени, ще бъдат обучени там механиците, които ще ги командват. Всичко това добре, но това принуждава рус... руснаците да играят по правила, които им налага Запада, т.е. Тоест... Запада не е ориентиран какви действия ще предприемат руснаците за настъпление или кога ще го направят, къде точно ще стане и с всички, с то натиск, който в момента се упражнява с доставката на такива мощни, защото това са мощни оръжия все пак, mm -hmm. до сега не са притежавани от, на територията на Украина и не са влизали в бойни действия там, даже съобщенията, които идват от Вашингтон, че те вече изпробвали много успешно декември месец хиперзвуково оръжие, у нас mm -hmm. се казва, че изпроб Въно, но не се казва, че руснаците го имат от много време. <laughs> Това е хиперзвуково уръжие. Така, че а, зависи как ще се развият събитията. Медведев вече написа, нали, че да. апетита идва с яденето. Ще им да дадат танкове, те сега искат самолети и подводници. Ма за какво се им казва подводници, след като те няма да имат достъп до море? Про Пропагандата война и от двете страни е във ход. И от двете страни изнасят факти и данни човек Трудно се ориентира, но е истината, че Русия не може да отстъпи, защото отстъпването на Русия или съответно приемането на позиция, че поражение в тази операция, да. както те наричат, това наистина значи разпад, не само изолация на Русия. Така че Путин наистина няма да отстъпи. Въпросът е, че ще се гинат хора. Така е, но трябва да приключваме. Много За съжаление, е... има много да. да се говори, защото е много информацията а, и от двете страни. А, да. Не бих казала, че е само натлъгване. Фактите които се дават, са много любопитни. Да, защото да път с фактите, до където до този да, момент. Да, но намерят изход. За сега само папата търси мирно решение на въпроса. Това го каза Берлоскони. Е, не, има и още нещо. Папата... Прия днеска Рашидов. Рашидов и а, изпрати специална благословия до... за българския народ. Ами, е, знаете ли, в това време не е малко, като имам преди, че и османи, която Не. е президента на Косово и тя беше при папата, хулейки, нали, вучи, и съответно политиката на, на Белград. А, папата явно се явява много сериозен фактор, след като търсят път към среща. Така с него. откри днес парламента Вежди Рашидов. Папата дава благословията си на българския народ. Ами, хубаво е да. Тези а, срещи са добри, стига да има и ефект от тях, да не са само куртуазни или такива да. пропагандни. Благодаря ви. Зорница Илиева, международен анализатор, гост, в днешното издание на предаването Време за реклама.